Много е трудно да се борим с вината, защото тя идва естествено от сърцето ни и ни блъска и наказва, защото вярваме много силно, че бихме могли да избегнем това. От тук възниква и идеята, че случаят поражда греха. Наистина ли? Разбира се, трябва да има обстоятелство, защото всички наши нужди са външни за нас. И без външен стимул, който да е моя нужда, аз не бих отговорил на това. Но моята реакция идва от сърцето ми, а не отвън. Нуждата е отвън, но моята реакция идва отвътре. И така аз реагирам на този случай, който е там. Това ли създава греха? Или просто разкрива какво има в мен, моето състояние? Защото тогава просто може да избягваме всички зли ситуации. Можем да поставим някой в най-добрата среда и тогава можем да очакваме, че тези неща ще бъдат избегнати. Добре. Но в действителност не е така. Важно е, че случаите са там, защото те просто разкриват какво има в нас. Това е най-важното, което трябва да разберем.